ели, но едно нещо винаги е липсвало. За мене ходенето на църква и моята вяра в Бог не беше нищо повече от обичай. Нищо повече от добра семейна традиция. Нищо повече от религия. Аз никога не осъзнавах, че всъщност Бог е личен спасител. Много хора в днешно време имат наистина погрешна представа всъщност кой е Бог. Ние си мислиме, че Той е някъде горе, надалече, някой, който ни съди и ограничава. Приятели, аз съм тук днес, защото аз имах преживяване с Бог. Аз бях объркана и когато растях се питах дали всичко това, което слушам в църквата е истина. Дали наистина аз мога да комуникирам с Бог. И един път реших да попитам Господ. И го попитах: Исусе, ако ти си реален, ако всички неща, които чувам в църквата за теб са истина, покажи ми, че ти ме чуваш. Покажи ми, че ти ме виждаш и ми покажи твоето специално отношение към мене. И знаете ли какво стана? Точно един ден след тази молитва аз бях на събитие като това, само че беше пълно с 500 човека. И говорителят, който говореше, дойде при мене и ме хвана за ръката и ми каза: Бог те вижда и Бог те чува и ти си много специална за Него. Как е възможно от 500 човека този говорител да дойде точно при мен и да ми каже това, което имах нужда да чуя? И точно в този момент от моя живот аз разбрах, Бог наистина ме чува. Бог наистина ме вижда, трябва да има някой там, защото Той отговори на моята молитва. И за първи път аз казах: Боже, аз вярвам в Тебе. Не заради моето семейство, не защото съм традиционна християнка, но защото вярвам, че Ти си жив и съществуваш. И от този момент аз започнах да чета Божието Слово, което е Библията. И може да звучи странно, аз съм само на 20, но това е моята любима книга, защото е истина. Всичко, което е писано в Божието Слово, е истина и има силата да промени вашия живот. Аз разбрах, че Господ е много повече от религия. Става въпрос за взаимоотношения. Той не е този, който ще ви съди, но той е този, който може наистина да протегне ръката си и да ви възстанови. Който може наистина да даде смисъл във вашия живот, защото Той ви е създал, за да може да го познавате. И още едно нещо искам да кажа. В днешно време, съдейки по моите приятели и заобикалящата ме среда, всички млади хора забелязвам, че търсят нещо. Търсят удовлетворение в начина си на живота. Отиват на различни партии, да пробват различни взаимоотношения, алкохол, цигари. И какво? Всичко води до празнота и още по-голям глад. Защо? Библията казва, че в момента, в който Бог ни е създал, Той е положил вечността в сърцата ни. И тази вечност не може да бъде запълнена от нищо, което този свят предлага. Този глад, този копнеж вътре в нас може да бъде запълнен единствено от този, който ни е създал. Така че аз искам да те предизвикам днеска. Ние се намираме в християнска държава и всеки един от нас може да каже, че да, ние сме християни. Замисли се как стоиш с Господа днеска и го предизвикай да ти се покаже лично, защото аз вярвам, че същия този баща, който ми показва любовта си и ме промени, ще може да я покаже на теб и да ти се покаже силен и истински. Не вярвай на това, което хората говорят. Провери сам. Бог е верен и Той ще ти покаже кой е. Бъдете благословени.